Здравейте, пичо, и здравейте, и добре дошли, аз съм Пресофът от Ритино. Вие гледате Hardware Scare, мястото, на което понякога съм супер въодушевен да ви покажа някой много невероятен продукт. Днес ще направим ревю на тези слушалки. Това са Audio-Technica ATH-AVC-200. Едни изключително интересни слушалки на Audio-Technica, които трябва да притежават. Не се майтапа. Нека първо видим какво има в тяхната кутия. В кутията на тези слушалки на Audio-Technica, които няма да наричаме по име, ще намерите само слушалките. Нямате маргинални печатни материали, вместо това всичко е интегрирано в дъното на гърба на кутията. Нямате нужда от ножове, от ножици да режете каквото и да е. Изключително интелигентна опаковка, която получава оценка от... Забравих. 6 или 7 беше, но... 7 от 10. Аха, добре. Опаковката е наистина приятна. Важното нещо, което трябва да знаете за тези слушалки, обаче, разбира се, са технически характеристики. Когато говорим за продукт на Audio-Technica, очакването е тези слушалки да започват от минимум 400 лева. Изненада. 59. Майко мило. Това е наистина геймбрейкинг, но за това ще си говорим в моето субективно мнение. Техническите характеристики, които трябва да знаете, така както са обявени в сайта на нашия добър приятел и партньор Desktop.bg. Слушалките идват с 3 години гаранция, което е невероятно за продукт, който струва 60 лева. Има 40 мм драйвери, регулируема лента за главата, техния аудио жак е позлатен, дължината на кабела е 3 метра, импеданса им е 40 ома, частотната им характеристика е от 20 Hz до 22 кГц, тяхната чувствителност е 100 дБ на мегават, теглото им е 210 грама и естествено като всеки премиум слушалки идват със собствен позлатен преходник между 3,5 и 6,3 мм аналогови жакове, което е полезно, защото може да ги ползвате в телевизори, може да ги ползвате в конзоли, може да ги ползвате в компютър, в пултове, във всичко. Чудесни слушалки. Нека поговорим за това в моето субективно мнение. Сега, когато си говорим за продукт на Audio-Technica, единственото нещо, което очакваме, е най-високо качество. Когато си говорим за продукт на Audio-Technica, който струва 59 лева, най-малкото, което очакваме, е много високо качество. И тези слушалки не разочароват. Когато ги ползвам на компютъра си, боли ме да го кажа, но тези слушалки звучат практически толкова добре, колкото моите. Едва когато ги включа на пулта, когато пробвам някакви малко по-интересни монитор настройки и така нататък, тогава започвам да долавям чувствителна разлика, но в ежедневната употреба тези слушалки, които струват 8 пъти по-малко от моите слушалки, вършат практически същата работа. И в момента няма да ви лъжа, се чувствам като бълък, затова, че не знаех, че тези слушалки съществуват. Звукът е уникален. Не знам, че няма как да ви го представя в ревюто. Но когато имате тази частотна характеристика, с този импеданс, качеството, което изискваме от Audio-Technica, можете да се представите колко добър е звука. Самата изработка на слушалките е разкошна. Цветовете разкошни. Лентата, регулируемата, всъщност са два слайдера отстрани на слушалките, които се регулират. Не е нещо вътрешно, всичко е механично и го виждате. Това ми харесва супер много. Audio-Technica нямат лоши продукти. Не, това е една от марките, 10 от 10 марките, тези, които в общата оценка им даваме 10 от 10, и тях очакваме, че колкото и да струва един продукт, няма да е лош. Тоест, колкото по-евтин е той, толкова по-ценово ефикасен е, което е страхотно. Тези слушалки са леки, удобни, звука им е страхотен, цената им е ниска, имат 3 години гаранция, особено с това тънко кабелче, което според мен е слабата страна на тези слушалки, защото се къса лесно. Това е продукт, който защо не притежавате? Много, много рядко съм казвал това нещо, но защо нямате тези слушалки? Защо бихте използвали които и да е други слушалки? Това е, аз ви казах в началото на ревюто, това тотално променя правилата на аудиоиграта. Ако така като мен не използвате микрофон на слушалките си, ги използвате за слушане, за игране на игри и така нататък, това е перфектно. Да, нямат примерно 7.1 виртуален surround sound и някакви такива неща, имате стерео и обикновено стерео е напълно достатъчно. А качеството на звука, което получавате, пръска, наистина пръска всички геймърски слушалки. Аз затова не използвам геймърски слушалки, защото звука им не е толкова хубав. Когато вземете един headset, истински слушалки, които са направени не за игри и за да ви бъдат продадени с някакъв геймърски бранд, истински слушалки, тотално започвате да разбирате по различен начин звука, който чувате. В момента разтягам локуми.
Няма да разтягам око ми. Това са страхотни слушалки. Струват 60 лева. Да, това е жесток. Да пристъпим, уважаеми дами и господа, и към моята обща оценка. Нишевостта на един хедсет получава оценка от 8 от 10, понеже почти всеки се нуждае от слушалки. Нуждата от конкретно тези слушалки получава оценка от 10 от 10, защото вие определено имате нужда от конкретно тези слушалки. Ако ви трябват слушалки без микрофон, това са слушалките. Или кордлес слушалки, това са слушалките. Ценовата ефикасност естествено получава оценка от 10 от 10. Не бихме могли да дадем по-ниска оценка на точно този продукт. Аспект потребление, удобството на тези слушалки на мен са ми страшно удобни. Мисля, че нито един път това ревю не ги сложих на главата си, за да демонстрирам колко са удобни. Батко, колко са удобни тези слушалки. Получава оценка от 9 от 10. Технологиите в тези слушалки получават оценка от 7 от 10, тъй като това наистина надхвърля голяма част, 95% от геймърските хедсетове, които съм виждал някога. Качеството на изработка, когато говорим за аудиотехника, не очакваме нищо по-малко, дори еко кожата не може да го смъкне до 9 от 10, оценката е 10 от 10. Аспект статус, марката аудиотехника, коментирахме малко по-рано, естествено получава оценка от 10 от 10. Външният вид на слушалките е стилен и елегантен, но нямат RGB, всички хубави глезоти и така нататък, и поради тази причина получават средната оценка 5 от 10. И разбира се, оригиналността на този продукт, той няма никакво нововъведение, що се касае начина, по който се използват слушалки, но наистина е пик слушалки и получава оценка от 5 от 10 за обща оценка, която между другото се изравнява с другата ни най-висока обща оценка, 81 от 100. Като заключение искам само да ви кажа, че тези слушалки са страхотни. Струват 59 лева. Мисля, че това слага последния пирон в ковчега на скъпите слушалки. Аудиотехника променят тотално правилата на играта. Аз съм изключително щастлив, това е невероятно. Въодушевен съм да ви показвам такива продукти в Hardware Scare. Най-хубавото е, че може да си спестите още 6% от цената на тези слушалки, като използвате промокод PITKA в сайта на нашия добър приятел и партньор Desktop.bg. Последвайте Ангел в Instagram, последвайте Мо Милос в Instagram, мачкайте тази PITKA с най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях Красафът от Ритвионов. Купете си тези слушалки и до скоро. Чао, чао.